Първо, добър ден на всички. Уважаемо ръководство на гимназията, скъпи учители, ученици и родители. За нас този ден е като края на една ера. През тези 5 години се сблъскахме с много трудности, чести посещения от ръководството, обучението ни от всеки преподавател от немския колектив и смяна на дозина класни ръководители. Но въпреки това успяхме да създадем добри приятелства и да израснем заедно като личности. Скачахме като бълхи по нервите и свършихме доста глупости, но ни останаха много незабравими спомени.